Здравейте хора, сега ще ви покажа как да направите прическата на лунарито такава. И така, нека да започваме. За целта са ви нужни 4 малки ластици. 1, 2, 3, 4. И така, нека да започваме. Ven acá, te quiero más que nada, mi corazón no se regala, ella se gana.